Пробваш за нещо большой театър, ако би. Добре, Добре, ама не е как трябва да няма става. къде да стане. Но сега закачва един, това няма по смърт, няма къде това риба да му Опа. вземете да... Дай бата го купа. С болонезата вътре. Ти вътре подложи ли добре отделя за болонезата? Да. Защо не пробваш да има някой за 2-3 минути, 5. Напри някой стичи да виеме това. Ако има някой пътика случайна, да гепиме, няма да зле. Поне като залагаш на едро да виеме, ако има нещо едро вътре. Доле гената на болонезата и другите покрай него на болонезата. А? На Вердев аз мисля. На Гроз. Само че да, не на един. Гледам, че ветъра по-така падна и изгре слънце, ще би някоя рибка вътре да излезе.